шампиона в тежка категория Студио Митко Касъмов 4К. Весело посрещане! И така, благодарим на оркестъра. Боци, нежна музичка, като за разрязване на сватбена торта. Натисни педалчето малко. Дай газ, Боци. Младоженците се справят отлично, аплодисменти за тях. Силни аплодисменти! Сега, Боци, музика за шампанско. Браво на младоженеца! Успешно отвори шампанското. Първо на булката. И сега казваме на здраве на младоженците. И до дъно. Айде булката, давай, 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 давай. Браво, браво, браво! Заповядайте тук отпред на дансинга. Достатъчно обуче. Като стане първи клас, ще й дадеме цяло парче. И така, Асис Груп, готови ли сме? И така, пристъпваме към първият сватбен танц на младоженците. Вашите бурни аплодисменти, Асис Груп, музика! Аплодисменти за Наско и за Илиана! Ресторант Паша. Най-голям късмет съм точно аз за теб. Твоето сърце на мен принадлежи. Истинска любов за цял един живот. Съдбата щедро ни подари. Подавам ти ръка, ти я хващаш две и ръцете
Ото любов чака боли, а се смееме до сълзи, щом плачем двама от щастие, един за друг се продени сме. Най-красиви и най-влюбени. Всичко си ми ти и сърце и душа, аз за тебе съм живот и съдба. Нашата любов е любов за винаги, не може никой да ни раздели. Подавам ти ръка, ти я хващаш зле и ръцете ни са сплетени. Други жени, други мъже, по-добре да стоят настрани. Не любов като всички други, само ти си ми помага. Аз съм павените ти правда и знам до края ще така. От любов чака боли, аз се смееме до сълзи, щом плачем двама от щастие, един за друг се продени сме. И така, само барабани. Сега е момента да кажем на младоженците горчиво! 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 Браво! Смело бе, младоженец, смело! И използваме момента да благодариме на най-красивия ресторант на пазарджишка територия. Това е Паша Уединг Хол. Най-красивата зала. Сваляй ги, братле, да ги почваме. Любов, като всички други, само ти си ми в ума. Аз съм въмпените ти в кръвта и знам до края ще е така. От любов чака боли, аз се смееме до сълзи, щом плачем двама от щастие, един за друг се продени сме. Отново аплодисменти за младоженците! Бяхте невероятни и страхотни. И така продължаваме с песента на Азис Груп "Семейно щастие", с най-добри пожелания за младоженците, специално и за всички техни гости. Айде, Азис Груп! Очакваме всички гости, които сте тук на Дансинга, да дойдете. Айде! Кога? Утре! Не се опитвам да хитрея, благословен живот живея. Паните мои не биле, на семейство да си милея. Не се опитвам да хитрея, благословен живот живея. Парите мои не билея и за семейство да си милея. Евала на тебе, мамче, ти си най-грижовното мамче, а нас обили граси, дека Бога ни ги пази. Евала на тебе, Илянче, ти си най-грижовното мамче, а нас обили граси, дека Бога ни ги пази.
Мъжко е със сърце голямо, на всички е по-даво, на жена си е в душата и печели той пада. Не се опитвам да хитрея, благословен живот живея, парите мои не билея и за семейството си билея. Евала на тебе, Илянче, ти си нагриженото момче, а на Софили краси, нека Бога ни ги пази. Евала на тебе, Илянче, ти си нагриженото момче, а на Софили краси, нека Бога ни ги пази. И продължаваме с швейцареца на ръката ми, специално за всички на Дансика. Хайде! Също така за прекрасната принцеса Алисия от мама и тати специално. От сома и от завист списна ми вече, от интригите ви бягам надалече. С Бог вървя и много бързо прогресирам, бачам здраво и милионите дублирам. От сома и от завист списна ми вече, от интригите ви бягам надалече. С Бог вървя и много бързо прогресирам, бачкам здраво и Мустафа имитирам. Ти така ми швейцарец на ръката, най-скъпите и е колата, най-красивата и е жената. Поздравяваме компанията специално! Шана плаче, шана виде, ай подмагам тига-да. Но шана плаче, шана виде, ай подмагам тига-да. Ромале, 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 дай ме на чуйната сокене. Ромале, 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 дай ме на чуйната сокене. Ромале, ромале, ромале. И така, по желание на младоженците изпълняваме тук жената командва. Поздравяваме Си. Петьо и Цонка, специално за бабата и за дядото от младоженеца е поздрав специално. Ако обичат да дойдат тук на Дансика. Тук бабата команда. А така. Баба Цонка. За баба Цонка. Тук жената команда, да се знае, да се знае. И за дядо Петьо. Само като види парата, тя си знае, тя си знае. Тук жената команда, да се знае, да се знае. Само като види парата, тя си знае, тя си знае. Няма ли пари, пази тя дистанции, има ли пари, ходи на ваканси. Няма ли пари, пази тя дистанции, има ли пари, ходи на ваканси. Дон, ти си моя дон, и карчиш като шампиньон. Дон, ти си моя дон, и слитаме за Лондон. Тук жената команда, да се знае, да се знае. Само като види парата, тя си трае, тя си трае. Тук жената команда, да се знае, да се знае. Само като види парата, тя си трае, тя си трае. Има ли пари, ходи на ваканси. Има ли пари, пази тя дистанции. Има ли пари, ходи на ваканси. Няма ли пари,
elegancija i don, don, ti si moja don, don, don. Kačiš като шампион, дон, дон, ти си моя дон, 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 дон. Излитаме за Лондон, Мустафа. Къде отидоха дядото и бабата? И така соло продължаваме специално за най-красивата буква за Илиянчето, песента Кралица. Крайно време е да поздравиме най-хубавата булка. Бате, дигни певицата. Дигнете я. Къде е? Дигайте я. Вижте я, бе, гледайте я, това кралица, кралица. От главата до петите, като сипка на коница. Тази вечер, мила моя, всичко ти е жестица. И мъжете и жените ти са виждат Иляна кралица. И си погодката и погледа, топли си си звезда, роклята прилепнала божествена, топли си звезда. Вижте я, бе, гледайте я, коя кралица. От главата до петите, като сивка на коница. Тази вечер, мила моя, всичко ти е жестица. И мъжете и жените ти се виждат Иляна кралица. Айде! На нервирето ни газе, да си докажи на сега сте и интелигентно гониво, турта не тута. Tranquila, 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 Mustafa, tranquila, tranquila, tranquila. Pocedo sushi, pocedo così. Mustafa mladini, pocedo sushi, pocedo così. Oj, te ove mi godli. Mustafa.
продължиме за най-веселата на дансинга и забулката. 1000 пъти нов вариант оригинално. Айде с Искро! Come on! За всички на дансинга! Само и да ме обичам, и до днес е така, няма да отричаш. Но нали това съм аз, лудата по тебе, всичко давам само ти да си до мене. Baby, magaf tutto, quiero babá, tut magam oviro. Baby, magaf tutto, quiero babá, tut quiero bella. Раздръж! Бела, бела. Разбрах. Шикер младши. Завало за големия шекер. Боксер ли си? Яша бе, Вало! Само за Вало! Точки и още една пара. Соло. Само за принцесата на фамилията. По-бавно, брат ми искат пожелание. Само за принцеса Юле. За брата на Юлия. Yes. Отивай до него. За брата и за сестрата. Мите, Юлия. Yes. Още пари пристигат за Митето и за Юлия. Яша Мите! Yes! Още можеш! И да! И така само за Митето и за Юлето! Кой? Годеника да дойде тука, Годеника!
Наскок! Киде си? Ела тука, наскок! Ajde brat mi, da, za Jule, ca, yes. Jaša Velasco. Za baba Anka! Ajde! Yes! Da! Samo za baba Anka! I da! Samo za babata! Още пари пресига! Благодарим на оркестъра. Te no pera ven mania kentar Kasi umage paro igrashi Mi godicine la sarvesashi Bazine madeva dushmanetar Te no pera ven mania kentar Kasi umage paro igrashi Mi godicine la sarvesashi Me pares que nava brojinava Ek mane od nas samo posinava Me pares que nava brojinava Ek mane od nas samo posinava Imam pari, imam sloga Dadeno mi je tova od Boga Imam pari, šta i koli Gospoda me pazi od dušmani Imam pari, imam sloga Dadeno mi je tova od Boga Imam pari, šta i koli Gospoda me pazi od dušmani И така, още една песен специално за най-мощния Мерцедес. Песента е Мерцедес, Мерцедес, оригинално от Азис Гров. Come on! Жанена само саме ворда, оле и си За най-мощния Мерцедес, Мерцедес. Мерцедес Отсигне по етерне саре гила бени гили Mercedes, Mercedes, odoyatan yek poznato gini Mercedes, Mercedes, oşame sare gilaben igili Mercedes Нормално ковема и любомора, ке да си я посукар, посукар je bole
Mercedes, Mercedes, oh, Джаджа. Нека дике, ой и S-класа. Ето я баба Анка идва. Отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Отпусти се малко, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. Не така. Дай малко надясно. Само за Испания. Тази вечер умора няма, всички на крака. Слушам тази искру до сутрина, майко, до сутрина. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. Я така, дай малко надясно. Най-веселите. Тази вечер умора няма, всички на крака. Търпа балоните до сутрина, майко, до сутрина. За жени, за най-красивите жени, най-веселите на дансинга. Яша бе, баде, патронага, де се дъчи. Баба Анки, готова ли си? Браво, Сискро, благодарим. Браво, браво, браво. И така продължаваме с баба Анка. Кое, батко? Ако кака ми каже тогава само. Чакай, братко, извинявай. Айде, щом кака ми казва, че може да се повтори песента, за испанците повтаряме. Айде, отпусти се. Само Испания. Отпусти се! Отпусти се малко, а на здраве и да е сладко. Отпусти се малце, а на здраве и да ни е сладко. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. А така, дай малко надясно. Тази вечер умора няма, всички на крака. Дърпа балоните до сутрина. 20 дочки ви стигате до готината компания. Дай да видя колко те бива, завърти се малко. Това са испанците, нясно. Оля, амигос. Тази вечер умора няма, всички на крака. От теб за Испания специално. До сутрина, майко, до сутрина. И сега поздравете отново за испанците. Продължава.
за бялата S-класа, паркирана отвънка. За шефа. Яша бе бос. И да. Кючека продължава. И да. Браво! И сега ето я бабата в синьо. Тя ще дарява. Да са живи и здрави децата ми, много са умни и красиви. От одеве това само казваш. Ново няма ли? Това е положението, казва. Два одяла, един юрган и парична сума. Бабата от всичко по-малко дава. Евро дава. Всичко дава. Парична сума в евро 200, 300, 400, 500, 600 евро. Още има, знам аз. Друго нещо има. Ето, аз разбрах. На бебето белезник. Златна гривна. И на булката златни обици. Плика свърши, прибери си го сега. Един хубав кючек за патронката, за бабата. Айде! Ей, за баба Анка! И така, Любо братовчеда заповяда. Коло иска последен да заповяда. Любо! Е там на черния килим да застанем, по-добре ще стане. Братовчеда Любо, ето ти каза, че ще идваш, сам дойде. В капана. Трябва да отчиташ. Да, място. Дарява братовчеда със своето семейство 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева от батко Любо и от неговото семейство. Кажи какво искаш да ти направим. От Билхан Мачев, Кандрало тежко. За тежкия човек. Айде, батко! Шо! Шо! Поздравите се за младоженците! Булката да заповяда тука отпред и младоженеца също. Дигнете я сега. Яша бе, Любо, за патрона в
тежка категория. И сега, леко по леко. Хайде! За Любо, за боса, точка по въпроса. Яша патрони, шо, ира, ира, ира. От Любо и от Краса за младото семейство, за братовчетката и за твоя брат, за Цонка и за Фетио от Любо боса. Хайде! Ира, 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 ира. И ча, ча. От боса присигат още пари. 40. Той не спира! И да, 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 да. За. Още малко темпо. Темпо! Любо! И шо! Само за боса, за Любо! И за неговите деца! Още пари! Още 50! И още 50! Браво, босе! Той се доказа! Доказа се! И така само да кажем 250 лева за Азиз Груп. Гюлчека продължава от боса. Любо и Краса! От Любо за неговата прекрасна братовчетка и за Петио. Айде, шефе! Хоу! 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 И да! И да! И да! И да! Айде, Любо! Айде, Петио! И да! И да! И ча! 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 И да! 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 Петио, още на пара! Шо! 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 Бъди живи и здрав с твоето семейство, брат ми. Да са живи и здрави и благословени. Стоп. Да заповядат сватовете, да не мъчим бебето повече. Заповядайте, сватовете. И така, от сватовете един пръстен за снахата,
един пръстен, не е пръстен. Това е от дядото за тебе, да си го носиш със здраве. От дядо Филип. И един хубав златен ланец за него, да си ги носите със здраве. И парична сума, да са живи и здрави. Фа диез, една песен за Алисия. Колко пасна, колко прекрасна татина, колко е красива татина. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува Алисия. Още! Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува Алисия. И още много пари за малката принцеса, да ви е жива и здрава и благословена. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува Алисия. Който има дъщеря, дар от Бога му е тя. Топли майчино сърце и на мама е дишка. Който има дъщеря, дар от Бога му е тя. Топли майчино сърце. Браво, браво, браво! И ти да си жив и здрав, знам. Братовчетката Даниела да заповяда. Айде, Даниелче. Даниелка, тук ли си? Сайбията. Къде отиде? Ако Сайбията, заповядай, батко. Ти си номер 1. Айде, взимайте ги. Ако не, аз да ги взема. Броя 200, 300, 400, 500 лева от братовчетката. Кажи му право. Ла. Тубе си е наван, мощно фамилия, силно фамилия е, тежка категория, твърде си е Ванеса, е чуже Ванеса. Тубе си е наван, мощно фамилия, силно фамилия, тежка категория, твърде си е Ванеса, е чуже Ванеса. Те, како, жени не лапе това рожаво. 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 Не келела, аз из група шалела. Сани не гелена, окруми туке права ги лабела. Сани не гелена, окруми ги лабела. И бори
Yaşa familia geldone de la baba. Oh. Yaşa familia que yaşa de la baba romane. Soy familia que Akaya familia si bun zorali si bun barvali oh aman aman Yaşa yaşa familia que yaşa yaşa barvali Yaşa yaşa familia que don diş diş Bravo familia que ovensaste Mi familia si dumo dumeste Bog si zorane Братовчеда Емилиано Емил Айде шампионе Емилиано и италанско име Италия Ти да не забравиш от Емил и неговото семейство 100, 200, 300, 400, 500 лева от нашия батко Емил. Кючек, заповядай ти тука на черно. За Емилиано! И Яша! Yes! Айде бе, Емилиано! Yes! Не село, брат ми, не се притеснявай, ще свикнеш. И да. Шо, дай. Хей. Не се притеснявай. И да. Манне ки ни најбаро, мама кочаворо. Манне ки ни најбаро. Браво! Да сте живи, здрави и благословени. Дълъг семейен живот за младоженците от Емил и неговото семейство. Да заповядам. От братовчеда Васко дарява сумата от 100, 200, 300, 400, 500 лева от бате Васко. От Васко поздравявам младоженците да са живи и здрави и много деца, колкото оркестъра плюс камерите на Куклен номер 1 шампионите, студио Митко Касумов, Number One BG. Една пара за Азис. За двете принцеси Емо, Кючек, хубава. Да! За двете принцеси, айде! Яко! Яша Васко! Само за бате Васко и неговото семейство! Шо!
Бъди жив и здрав, батко, с твоето семейство. Добре. От кумовете на сайвиите даряват 100, 200, 300, 400, 500. Да сте живи и здрави, все така да се обичате. Батко, шефката, си, чакайте. Ла мажор. Гелиним гелио. 50 точки от чек за Азиз Груп. Хо! Всички знаят, Азиз Груп е марка. Марка, защо навека ста? Диджея си на всички и му граждан. Хайде, калаши! Яша и да, и цак! Само за Джек и за негото семейство! Яша бе Джек! И да, и да! Яша Джеки! Яша Джеки! Да! Батко, бъди жив и здрав и благословен със семейството ти. Ето от братовчетката на шефа. Сестрата. Добре, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Кажи го ти, моля ти се. Е така, обратно. Пожелавам на моя брат да е жив и здрав, да има щастие и берекет в къщата в семейството. Какво сега да ти направим? Яша патронке, айде! Ча, да, и шо, и да. Германия, no. Румъния, no. България, yes. Джана в Роман. Hai de șans, ne vom vedi mi de mai
музикалните гиганти. Офисма, лошо ми е вече. Офисма, стига, лошо ми е, бе. Знам. Яша. Да, да. Манекена, принцесата, мама, таткото къде? Татко, къде си ти, бе, брат ми? Абе, ела тука, виж колко хубаво семейство. Ти си шефа. И защо се дърпаш? Айде, да видим подаръците в евро. 100, 200, 300, 400, 500. Айде, музика, какво да бъде? Всичко си имам, Господи! Нема дева съсипе, не баряра дева мечове, и баре пиява, не да геро, не дар от кия тика. Нема дева съсипе, не баряра дева мечове, баре пиява, не да геро, не дар от кия. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки кучета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки душета. О, Браво, бе, ключо. казахме 500 евро. 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Евро. Еми не бъркам, просто ви пробвам дали ще усетите. И на Алисия, принцесата, кое е това? Пендарка. На Алисия не е нейната. Чакай да казват. Епса! Айде! Ейшо! Са! Ира! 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 Още пари! За принца и за принцесата! Ира! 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 Още пари пристигат за принца и за принцесата!
Тачко, който е първи братовчет, се намира в Испаньола. Дарява. Танчо, братовчеда, който... Тачко, братовчеда, който се намира в Испания, дарява в евро 500 лева. Същото е. Здрасти, брат ми! Кажи сега, какво да ти направим? Говори! Замръзна. Кажи го пак. Кючек за Испания. Айде. Коло бабата, номер 1, шампиона. Бате. Коло бабата. Коло бабата дарява 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева. Добре, Кючек, за коло бабата. Яша! Яша бе коло! За коло бабата още една пара пресига. Мистерия. За коло бабата шампиона още една пара. Браво! Казахме 1000 и продължаваме. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 лева от коло бабата и от неговото семейство. Да са живи и здрави младоженците! Си! Тук жената командва, да се знае, да се знае. Само като види парата, да си трае, да си трае. Тук жената командва, да се знае, да се знае. Само
Има ли пари, пази тя дистанции. Има ли пари, ходи на вакансии. Няма ли пари, пази тя дистанции. Има ли пари, ходи на вакансии. И Дон, ти си моя Дон. Живееш като шампион, Дон, ти си моя Дон. Излитаме за Лондон. Браво! Живи и здрави да сте, Коло бабата шампиона, номер 1. Здравко, идва! Браво! Пристигна. Ето го капитана, дядо Здравко. От дядо Здравко дарява на младоженците 200 евро. Аплодисменти за дядото и един бакшиш за Азис. Малкия. Емо, виж, кабадана ма тежко. И да! И сега с това даряването приключи и започваме купона. С едно изключение, колегата Осман дава 100 евро. Осман колега 100 евро. Методи 100 евро. Айде, Беатрис. Тя се си и спортува, колите тя си
за методи. Неща нека топлина, всяка рокля и отива. Завършава отново. Още 20 точки за най-красивата булка. Та-та-та-та-та. Сила и красота, жанра класика. Още 20 точки, няма реплика. Скъпа визия, погледнете идеална. Рапа-рапа-рапа, сила и красота, жанра класика. Няма реплика, скъпа визия, погледнете идеална. И още 20, 100 точки. Yes, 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 yes. Hey, hey, hey. И така, 150 точки пристигат, 200 точки. Яша Медос. Ная Гегече. И така само продължаваме Хабиби come to Dubai. Айде за шампиона! За шейха. Ей! И за младоженците! Още 50 точки специална! Таникатите! Айде. Е! Ladies and Agile, Juliai, Juliai. Hey, Habibi, come to Dubai. Ladies and Agile, Juliai, Juliai. Hey, Habibi, come to Dubai. Yasha, Yasha. Yalla, Yalla. Yasha, my God, Yasha. Ladies and Agile, Juliai, Juliai. Hey, Habibi, come to Dubai. Ladies and Agile, Juliai, Juliai. Hey, Habibi, come to Dubai. Yasha, Yasha. Yalla, Yalla. Yasha, my God, Yasha. Hey, yeah. Hey, hey. И пристига до 70. Айде отново за тебе специално. Драга ли и пойдине, драга ли и пойдине, драга ли и пойдине. И така пристигат още 50 и пойдине. Това е комшията Борето. Борето и Иванка. 100 евро. И Боряна. 50 евро. Един хубав кючек специално за комшиите. И ако обичат всички на Дансига.
турбото след малко ще мина. Айде, а си с грубки очека машина. Пусти си турбото след малко ще мина. Айде ме, Юли, ги очека машина. За Юлито специално! Не можах да те позная! Окей. Благодарим на всички на нас. Сега и така един посъл специално за Борис. Парти. Специално за Юлито и само за Юлито и за двамата брати оригинално. И така соло. И така продължаваме специално за Юлито.
специално за Юлито изпълняваме Шаралон Хаваса оригинално. Соло. Поздравате само за Юлито. И единствено 50 точки оригинално. Желание малко по-бавно да е Гюченко оригинално. За Юлито! Само за Юлито! Само за принцеса Юлия!
ключека продължава. Един бавен пожелание, мъчителен. Айде! Боби, Божидаре, уморетия до край! Юлия! Дай! И така, пристигат 50 точки за Боби Картача. За Юлия! Поздравете само за Юлия! Соло! Боби! Тя обича много бавно. Айде, матко! И за Митко! За Митко и за Юлия специално! И така. Окей. Нека да видим, това са нашите хора, братовчетни плоти, който живее в Германия. И така 100, 200, 300, 400, 500 лева от Коки неговото семейство. Музикално желание. Един ключек специално за гостите от Германия, за Коки и неговото семейство. Илия. Поздравяваме Сашо Боса. За твоя брат специално за Сашо Боса. Той подарява 300 евро на младоженците. Нека да бъде жив и здрав. Един хубав ключек специално за твоя брат. Как се казва така? За Сашо Боса! Оригинално! Айде, Сашо!